Tobias Oertel, Марлене Танцик, Славко Попадич, Сабрина Амали, Хенинг Хартман, Ан Мюлер, Штефан Шат и други. Иленбург, моля, обади ми се. Ключовият свидетел. Сценаристи Михаел Енерт и Оке Штило. Музика Маурос Ронер. Винаги ще се грижа за теб. Здравейте. Свързахте се с гласовата поща на Свантие. Свантие, аз съм. Честит рожден ден, сестрички. За фермата аз ще я продам. Обади ми се, ако искаш нещо от нея. Моля те. Оператор Франк Купер. Режисьор Филип Остос. Порт Саид, Египет. Клеер, имаме малък проблем. Египтяните превзеха нашия кораб. Не, нека се справя с това. Корабът ще бъде свободен до утре. Наистина впечатляващо. Как успяваш да останеш хладнокръвна в най-трудните ситуации? Какво е това? Никой не е направил повече за компанията през последните 10 години от теб. Партньор? Всичко е подготвено. Трябва само да подпишем документите в Цюрих. Знаеш, че децата ти никога няма да го приемат. Ти си част от семейството. Клеар е съгласна. Това е моята корабна компания. Аз вземам решенията. Поръчах шампанско. Ти беше най-големият ми поддръжник. Винаги си вярвал в мен. Никога не си ме разочаровала. Благодаря ти. Какво правиш? Какво ме прави този договор? Бизнес партньор или секс кукла? Знаеш, че не мога да бъда купена. Не можеш ли? Фиона!
Фиона Вайбел, главният изпълнителен директор на компанията Беренберг, оцелява при атаката в Порт Саид. Сега е готова да даде показания срещу собствената си фирма. Швейцарската корабна компания е заподозряна за съхранение на опасен материал на борда на заловения кораб. Може да се използва за производство на отровен газ с военни приложения, както беше използван тук, в Сирия, през 2018 година. Не става въпрос само за една пратка на един кораб. Става въпрос за цяла система. Военни престъпления. Това е нарушение на законите за морското право и ще бъде поето от Международния трибунал за морско право. Морско право. От 30 години трибуналът е в Хамбург. Отговаря за дейността във всички морета. Това е международен орган, не е германски съд. Клеер Беренберг, дъщерята на собственика и адвокатка на компанията, се охранява от нашите хора и е на път към Хамбург. Не използват ли собствена охрана? Да, но не и в този случай. Атаката срещу Беренберг е координиран професионален удар. Съдът е в повишена готовност за целия процес. Поискаха от външното ни министерство да осигурим охраната. Процесът по освобождаването на кораба трябва да протече в рамките на 2 дни. Председателят на съдебния състав пристига днес. Ще го вземеш от летището и ще го заведеш в трибунала. Там ще получиш повече информация за Фиона Вайбел. Шефе. Шефер? Ало? Свантие? Кажи нещо. Къде си? Мога ли... Дани, аз съм. Говорил ли си с нея? Ще държим връзка. След 2 километра възможно задръстване. Зави последващата вдясно. Алтернативен маршрут Ругенбарг. Прието. Нула 36 на 12 часа. Свобода за Либия! Справедливост за либийския народ! Бъдете в готовност. Свобода за Либия! Справедливост за либийския народ! Свобода за Либия! Справедливост за либийския народ! Следи границата. Свобода за Либия! Справедливост за либийския народ! Какво прави вашият партньор? Всичко е под контрол, ваша чест. Вие сте в безопасност. Много бих искал да говоря с теб, но не говоря арабски. Искам да ти помогна. Казвам се Ян Шефер. Аз съм полицай. Никой няма да ме спре! Ще умра, за да накарам света да отвори очи! Той не може да ви разбере. Говорите ли арабски? Да, Как се казвате? Раша. Можете ли да ми помогнете? Пригответе се. Пратете линейка. Пътува. Света трябва да види какво се случва в Либия. Добре, Раша, помогнете ми да разбера исканията му. Справедливостта ще възтържествува. Тя не може да бъде спряна. Той иска мир за Либия. Разбирам. Кажете му, че ще се приближа. Щом се приближи, ще се запаля. Ще се запаля! Ако го направи, ще се нарани. Ще нарани и мен. Преведете това. Нека да ми даде запалката.
Става ли? هذا الغاز اللي عم تعملوه هون قتل لي اهلي. قتل لي اهلي. Родителите му са убити с отровен газ. Виждам болката му. Кажете му това. Моля ви. اسمع، إذا قتلت حالك ما راح تعرف تحقق أهلك. Всичко е наред. Операцията е приключена. Отведете го в ареста. Здравейте, аз съм Йоргенсен, началник на протокола. Вече се запознахте с госпожа Язбек? Благодаря ви за бързата реакция. Акцията беше доста впечатляваща. Извинете ме, моля. Беше много смело от ваша страна да се включите. Благодаря ви. Швейцарската корабна компания Беренберг съди египетската държава и иска заловеният кораб да бъде освободен възможно най-скоро. Главната свидетелка Фиона Вайбел няма да назовава имена, докато не дойде тук. Казала е на египтяните, че може да посочи получателите на товара и да опише цялата верига за доставки. В замяна иска намаляване на присъдата. Въпросът е дали това ще й помогне. Без значение на коя страна са доставили, хората зад сделката сега я смятат за голяма заплаха. Днес ли ще я докарат в Хамбург? Да, госпожа Беренберг иска да говори с госпожа Вайбел преди процеса. Среща? Докато сме в повишена готовност? Всяка от страните по делото трябва да разпита свидетелите на противната страна. Свидетелят може да бъде защитен най-добре, ако никой не знае къде се намира. Проблемът е, че тя не може да бъде свидетел, ако другата страна не успее да я разпита. Това може да доведе до проваляне на процеса. Може ли да стане по телефона? Само съдия Сисе може да реши това. Говорете с него. После ми се обадете и ще го уредим. Имам лошо предчувствие. Всичко се случва твърде бързо. И ако студент от Либия не успява да ни попречи, добре платените наемници ще бъдат проблем. Какво предлагаш? Повече време за подготовка. Делото започва след 2 дни и свидетелката лети за Хамбург. Ще променим мястото за предаване. Но тя в момента е в самолета. Пътнически? Не, разбира се, че не. Маце и Айби отиват на Фулсбютел, както е планирано, като примамка, в случай, че някой е след нас. А ти? В Хановер. Ще я оставим там за 2 нощи и ще дойда в Хамбург само за процеса. Добре, ще говоря с египтяните. И ще намерим място, където да останете. Шефер, Да, телефонът ти да е включен през цялото време. дадено. Иленбург, полицията на Хамбург. Трябва да говоря с началника ви. Бихте ли предпочели да отложим делото? Всеки ден остров Кипър ни струва $60,000. Тогава предлагам да приемете предложението и да разпитате свидетеля по телефона, госпожо Беренберг. Да дойда ли по-късно? Не влезте. Бих искал да ви представя Раша Язбек, една от нашите най-работливи стажантки по право. Моите съболезнования. Благодаря ви, много мило. А ако имате нужда от нещо, попитайте госпожа Язбек. Ще можете ли да запазите необходимата безпристрастност по този въпрос? Да, така мисля. Това не е задоволителен отговор. Да, ще мога. Отлично. Вие, госпожа Беренберг, и младежът, който искаше да се запали, всички имате нещо общо. Извинете? Всички сте загубили членове на семейството си. Той е загубил родителите си в Либия, госпожа Беренберг загуби баща си в Египет, а вие сте загубили семейството си в Сирия. Мисля, че е напълно човешко да пожелаеш някакво възмездие, но това не е нещо,
което предоставяме тук в този съд. Тук вземаме правни решения. Ясни, недвусмислени правни решения. Знаете ли защо? Защото представите ни за справедливост са субективни. Добре. Това супол ли е или банан? Мамка му, от това наистина е гадно. 2 дни под прикритие. Таня е адски ревнива. Какво? От нас? Заради липсата на сън. Детето се буди и плаче през 2 часа. Таня е изтощена. Сутрин трябва да стрелям с пистолета си, за да я събудя. Гърдите й се възпаляват, а бебето е много лакомо. Ами ти? Имаш ли вече оферти? За фермата. Да. Колко? Продаваш я, нали? Още не съм сигурен. Заради сестра ти ли? Не се е обаждала от години. Не се съобразява и с нея. Не разбираш. Ако някой разбира, това съм аз. Какво трябва да значи това? Искаш да се грижиш за нея, като нейн по-голям брат. Но тя е пристрастена към хероина. Има 2 изхода. Детоксикация или смърт. И само тя може да реши кое да избере, не ти. Трябва да й позволиш... Сви към следващия изход. Летище Хановер. Отговори. Предупреждение за сигурност. Моля, наблюдавайте багажа си. Летище Хановер ви пожелава приятно пътуване. Какво има? Добре ли сте? Инхалатора. По-добре ли сте? Дръжте го у вас. Благодаря. Искам да отида до тоалетната. Летище Хамбург. Добре дошли на летище Хамбург. Трябва ново място за среща. Кацнах в Хановер. Ще ти пиша. Полицай Ян Шефер. Това е колегата ми Лансинг. Благодаря, че направихте промяната. Това е опис на вещите. Също така използва инхалатор. Нещо друго? Болести, оплаквания? Можете да попитате мен. Това е официален приемо-предавателен протокол. Съжалявам.
Фиона Вайбел. Имате ли някаква допълнителна информация? Това ни беше предоставено. Комуникацията ни с нея е била само официална. Може ли да получа паспорта си? Не може. Съжалявам. Моля? Такъв е протоколът. Не ми пука за вашия протокол. Това може да ви спаси живота. Съжалявам, не съм спала от 3 дни и съм яла само суха храна. Просто ми се ще да почувствам, че съм се върнала отново в цивилизования свят. Моят партньор и аз ще ви охраняваме до процеса. Ще си получите нещата след като отидем в Хамбург. Добре. Човекът наистина ли се опита да се запали? Това е ужасно. Да. Може би е загубил всякаква надежда. Ситуацията в Либия, ето това е ужасното. Мъчи ли те носталгия? Липсваш ми. Само още 6 седмици. Как може да пиеш кафе и да ядеш дал кари? 7 часа сутринта е. Попитай ме как се намира индийска храна в този час. Някой товарен кораб от вашата компания е изчезвал ли е някога от радара? Не, никога. Подай ми солта. Остров Кипър е пътувал от Измир до Тунис. Минал е покрай Кипър и Крит. И след това е изчезнал за 12 часа. От АИС? Радарната система, която следи корабите. Понякога не всички данни се предават. И швейцарският адвокат ще каже това. Къде се е появил отново корабът? На няколко километра от либийските териториални води. Това е доста странно. Може би са го изключили? Това възможно ли е? Толкова ли е лесно? Не е лесно, но е възможно. Може ли да се докаже? Не директно, но корабите се движат редовно по този маршрут. Ако често се отклоняват от курса, означава, че извършват съмнителни превози. Как да разбера това? Чрез карго-манифестите, например. Те се подават на всяко пристанище. Или от бордовия дневник. Но не се тревожи много за това, Раша. Мислех, че египтяните имат свидетел. Имат, но това е всичко. Какво ще стане, ако свидетелят оттегли показанията си? Тогава няма да имат нищо. Слушай, трябва да тръгвам. Какво? Сега ли? И трябва да ям сам? Намери някой да си говорите. По това време има само идиоти. Раша, не! Пристигнахме. Ще отидеш ли да провериш? Смърт от свръхдоза, неустановена самоличност. Искаш ли да дойдеш? Дани. Може ли да изляза? Все още не. Моля, изчакайте. На смяна съм. Изпрати снимка. Всичко наред ли е?
Излизам за момент. Вие оставате в колата. Съжалявам. Какво става? Малък проблем с ключалката. Изглежда вашият партньор е прекалено предпазлив. Протокол, разбирам. О, колко уютно. Да, така е. Просторно е. Хладилникът е пълен, моят партньор е много добър в списъците за пазаруване. Това е единствената причина да работя с него. Може да се освежите, ако желаете. Ще ви потърсят по телефона след 10 минути. Адвокатът на вашата корабна компания има нужда от подробности по показанията ви. Клеер? Да, искаше лична среща. Трябваше да откажем. От съображения за сигурност. Добре. Може ли? За никъде не бързаме. Ще ви изчакаме да хапнете. Вашата стая е до стълбите вляво. Да. Как си, Фиона? Толкова съжалявам за баща ти, Клеер. Благодаря ти, много си мила. Но сега трябва да поговорим за теб. Постъпи умно, като каза, че ще свидетелстваш, когато напуснеш Египет. И не предостави подробности. Но сега поемаме ние. Ти направи достатъчно за нас. И ние наистина сме ти благодарни за това. Благодарни ли сте ми? Звучи сякаш ме уволняват. Няма такова нещо. Но като наследници сега носим отговорност. Баща ти ме направи партньор. Не те е направил. Искаше, но договорът е невалиден, не е подписан. Но можем да обсъдим всичко, когато тази лудост свърши. Сега искаме да се уверим, че си казала всичко това, само за да се измъкнеш оттам. Фиона, ако повториш твърдението си в съда, с компанията е свършено. Загрижена съм за компанията толкова, колкото и ти. Но не знам дали така ще можем да продължим. Клеер, знаеш ли кой беше в хотела? Не се тревожи, ние ще се погрижим за това. Застреляха го. Пред очите ми. Баща ми щеше да е последният, който ще се откаже в такъв момент. И всички печелим, включително и ти. Баща ти няма да е последният, който умира заради този бизнес. Ако остров Кипър отиваше в Тунис, това е всичко, което знаеш. Разбра ли? Баща ми те направи това, което си. Той е причината за твоята ослепителна кариера. Това, което искаш да унищожиш, за него значеше всичко. Боя се, че няма да мога да те защитавам повече. Искам да постъпя правилно. Тогава оттегли показанията си.
В противен случай, вече няма да има място за теб. Никъде. Идвам. Можете ли да ме намерите и да ме вземете? Проследяването е активирано. Засечено в 2:00. Не ви ли харесва? Искате ли нещо друго? Не. Всъщност, изглежда страхотно. Не мога да си спомня кога за последен път някой е готвил за мен. Освен в ресторант, разбира се. Вкусно е. Не включихте ли вино в списъка за пазаруване? Не, за съжаление не. Протокол? Да, така е. Протокол. Но може да пуша, нали? Пушите, въпреки че имате астма. Правила съм и по-щори неща. Съжаляваме, но нямаме и цигари. Много лошо. Все пак трябва да взема бензин. Ще се наложи. Забравихте ли нещо? Който няма ум, има здрави крака. Швейцарският адвокат също е тук. Госпожа Беренберг. Картата и телефонът ви на едно място ли бяха? Така мисля. Непрекъснато се случва. Мобилните телефони могат да изтрият кодирането. Добре. Дръжте ги отделно. Благодаря. Няма ли да го прочетете? По-късно. Може да е важно. Да. Имате ли музика в него? Кое? В телефона си. Не. Знаете, че в телефона е възможно да има музика. Слушате музика, нали? Да. Слушам, но по радиото. Ясно. Каква музика? Каква музика харесвате? Почти всякаква. Не мога да си представя по-тъжен отговор от този. Наистина ли? Със сигурност. Няма ли откъде да пуснем музика тук?
Дани. Не е тя. Значи все пак е важно. Не намерих музика, но намерих това. Искате ли да поиграем покер? Не, благодаря. Може да научите нещо, много съм добра. Дали? Баща ми настояваше, научих се да правя две неща като дете. Да си пиша домашното в бара и да играя покер. И да пушите. 3 неща. Ще пренебрегнем факта, че казах не. И още нещо. Няма да играем, ако ми нямате доверие. Наистина ли? Да. Твърде интимно е. Играта на карти. По-интимно от секса. Раздайте картите. Мамка му. Здравей, скъпа. Как си? Просто исках да проверя как се справяш. Преди малко най-накрая успях да заспя. О, съжалявам. Защо не изключи звука на телефона? Разбира се, вината е моя, да. Нямах това предвид, аз просто... Ще ти се обадя после, става ли? Ей, скъпа, ще се реванширам. Знаеш какво имам предвид? За какво ще се реваншираш? Мамка му, всичко е наред. Просто исках да се уверя, че всичко върви по план. Явно не. Не, всичко е наред. Зареждам бензин. Шефер държи крепостта. Защо? Не знам. Целият този шум, който египтяните вдигнаха, не съм убеден, че ни казват всичко, което знаят. Както и да е, всички комуникационни канали са проверени. Вас на какво ви научи баща ви? Да защитавате хората? Зависи какво разбирате под това. О, значи обратното. Залагам всичко. Има ли сте по-голям брат, който ви е защитавал, за това искате да защитавате хората? Аз бях големият брат. Бяхте? Бях. С сестра ми не сме се виждали отдавна. Защо, ако имах по-голям брат или сестра, или някой друг, щях да направя всичко, за да... Съжалявам. Доставка на цигари. Свързахте се с гласовата поща на Мортен. Оставете съобщение. Мортен, преглеждам файловете. Изглежда, че това не е първият незаконен товар. Официалният клиент получава част от него, но останалото изглежда се доставя другаде по пътя. Това нормално ли е? Моля, обадете ми се.
Шефер. Извинете за късното обаждане. Аз съм Раша. Имате ли минутка? Йоргенсен ли ви каза да се обадите? Не, аз реших. Откъде взехте номера ми? Слушайте. Свидетелката Фиона Вайбел лъже. Тя няма да свидетелства. Добре. Това не е първият път, когато се явява в съда. Беренберг се е изплъзнала от санкции заради оръжия преди време. Те не снабдяват само от Либия. Раша. Беренберг е доставила диетиламин за Сирия, който се използва за производство на отровен газ. Слушайте, Раша. Информацията, която имате, е от значение за процеса, но не и за нас. Нашата работа е да заведем свидетеля в съда на време. Тя вероятно няма да стигне до съда. Те са избягвали съдебен процес и преди. Раша, това е номер за спешни случаи. Дори не биваше да говоря. Затварям. Да. Някой има достъп до нашата компютърна система. Имаме сериозни причини да вярваме, че някой прихваща нашата информация. Какво означава това за нас и за укритието? За сега нищо. Мрежата на полицията изпраща стотици предупреждения на ден. Просто искам да бъдете внимателни. Всичко наред ли е? Подозират, че сървърите на полицията са хакнати. Нещо такова. Какво означава това? Хакнати ли са или не са? Нямам представа. Какво мислиш? Да тръгваме ли? Ако сме компрометирани, е много рисковано да сменяме местоположението си, а ако не е ненужно, напускаме сигурна позиция. Оставаме на място. А свидетелката? Стаята си. Госпожо Вайбел, покрий входа. По дяволите. Какво правите? Какво имате предвид? Пуша? Може да пушите вътре. Знам, но имам нужда от малко чист въздух. Ние трябва да ви охраняваме. Мислех, че ми имате доверие. Всичко е наред. Вкарай я вътре. Елате с мен. Хайде.
Съжалявам, явно не съм наясно с протокола за лична защита. Защо бяхте там? Вече ви казах. Добре. Вратата ще стои отворена. Знам, че съм допуснала много грешки в живота си, но се опитвам да поправя всичко това. Не ми вярвате. Няма значение дали ви вярвам. Ясно. Моята работа е да защитавам хората. Все едно кои? Точно така. Никога ли направите грешки? Ами сестра ви? Защо загубихте връзка с нея? Лека нощ. Утре сутринта отиваме в Хамбург. С Маце и Айби като резервен екип. Иленбург трябва да ни осигури ново убежище. Ще намерим нещо. И ще трябва да го запазим в пълна тайна. Добре. Здравейте! Просто исках да проверя дали имате всичко необходимо. Да, благодаря ви. Просто исках да съм сигурна. Съдия Сисе ми каза да ви помагам, така че... Ако имате нужда от нещо, обадете ми се. Ако изникне нещо, ще ви потърся. Добре. Изтощена батерия, телефонът скоро ще се изключи. Какво беше всичко това? Нищо. Добре. Скоро ще стигнат до изход 52. Добре, близо сме. Раша, нещо изникна. Не мога да вляза в кабинета си. Може ли да е от картата? Да. Кодирането може да се обърка. Трябва да отидете на рецепцията. Добре. Бихте ли се погрижили за това? Много искам да ви помогна, но
Трябва да отидете лично. Съжалявам. Добре, няма проблем. Благодаря ви. Мамка му, как успяха? На няколко километра има отбивка за отдих. Ще спрем там. Искам да знам какво става. Сменяме колата. Колата ли? Защо? Протокол. Добре. Фиона Вайбел иска да свидетелства в съда. Каквото и да става, тя заслужава само едно. Да, така е. Моите хора ще се погрижат за нея. Добре. Ще говорим по-късно. Възможно ли е да ни следят? Имаме резервен екип с втора кола. Те ще ни вземат. Шефер? Отклонихме се в зоната за почивка Хопендел. Добре, ще им кажа.
Обърнаха. Могат ли да видят колата? От това разстояние не. Прекъсвам. Обичам те. Мамка му. Елате с мен. Току-що откраднахме кола? Не. Просто я взехме назаем. Извънредни обстоятелства. Член 34 от наказателния кодекс. Ще го запомня. За случаите, когато не мога да намеря такси. Бих казала, че сме добър отбор. Какво мислите за Флоренция? Казват, че е красиво. Ще отидем в Хамбург и ще пренощувате в полицейското управление. Мамка му, излъгаха ни. В момента няма връзка с този номер. Какво става под дяволите? Къде си? Инхалаторът ми го няма. Мамка му, мисля, че е в другата кола. Ще се справите. След час ще бъдем в Хамбург. Час? Няма да издържа. Добре. Просто дишайте спокойно. Всичко ще бъде наред. Веднага се връщам. Изтощена батерия. Не. Мамка му. Затворено е. Хей!
Да тръгваме! Спешни повиквания от Егесберг и изстрели. Не, как бих могъл. Той изпрати проклетия си телефон на къмпинг. Действай, Матсе, нямаме време. Мога да ви защитя, ако вие искате да бъдете защитена. И така, кой беше това? Не знам. Наемници. Мъртвият, който дойде да ви вземе. Той беше моят план Б. План Б. За да ми помогне да избягам. Дано не сте му платили предварително. Пусни пистолета. Следващия път ще те застрелям в главата. Давай! Какво трябваше да направя? Видя на какво са способни. Този човек беше последният ми шанс да се скрия. Защо да се криеш, ако искаш да свидетелстваш? Защото няма човек, на когото вярвам. Всички, на които имам доверие... Не е нужно да ми вярваш. От теб се иска само да не ми пречиш. Моята работа е да се грижа за теб. И смятам да го направя. Преди 2 дни дори не знаех, че съществуваш. И ме е страх от затвора. Може ли да продължим? Договорът беше на арабски, а аз не разбирам всичко, но определено беше подписан от Фиона Вайбел. Това е явно нарушение на споразумението за контрол на износа. Това е димящото оръжие. Нямах време да го снимам. О, добре. Добре тогава. Да, пак ще им се размине. Трябва да отида до рецепцията и да се погрижа за нещо. Ще се обадиш за подкрепление ли? Това няма да помогне. Хората, които те преследват, не следят само теб. Проследяваха и моя телефон. Предполагам, че следят цялата комуникация с моите колеги. Ако кажа къде сме, тогава и те ще знаят. Протокол, разбрах.
Мъж търси мъж. Звънете след 16 часа. Искате да се срещнем? Нямам търпение. Запомнете рецептата за фалшив залог. Да. Сигурен ли си? Добре. Съжалявам, трябва да отида до тоалетната. Вратата остава отворена. Това също ли е протокол или лично предпочитание? Мъртвият в града. Съставих плана за моето изчезване преди години. Когато започнах да правя незаконните доставки за Беренберг. Знаеш ли какво доставяте? Можех да разбера още в началото. Ако исках. Но аз не исках. После научих. Разбрах точно какво е. Видях снимките. И някак успях да се престоря, че не знам истината за това, което правех. Да се престоря, че не съществува. Отблъснах го. Игнорирах го. А сега като свидетел си твърде опасна. За цял куп хора. Вършила съм грешни неща години наред. Сега трябва да си платя. Марко ще дойде да ни вземе и ще ни закара до главното управление на полицията в Хамбург. Ще останеш там през нощта. Ще дадеш показания и утре ще влезеш в програмата за защита на свидетели. И ще ми готвиш всяка вечер. Утре ще те поеме друг отдел. Добре. И ще имаш време да се погрижиш за малката си сестра. Да.
Може би. Това е. Ще се върна в Цюрих утре вечер. Мисля, че процесът ще отнеме по-малко време от очакваното. Изглежда, че един от свидетелите е изчезнал. Мамка му! Фиона Вайбъл е мъртва. Току-що беше застреляна. Аз мисля, че просто си довършиха работата, която започнаха в Порт Саид. Ще трябва да работим здраво, за да възстановим доверието, което изгубихме. Първото убежище беше гадно. Но това... От кога пушиш? От сега. Качвай се, смяната ти свърши. Значи и така защитаваш хората. Изглеждаше по-автентично с куршумите. Тук ли живееш? Да. Малко е тъмно, но е много хубаво. Баща ми мразеше това място. Отначало мразеше само фермата. Свързваше я с майка ми. Накрая намрази всички ни. Фермата не просто изглежда мрачна. Наистина е такава. Защо още я държиш? Защото само тя е наша обща собственост. Моя и на Свантие. Къде е тя сега? Някъде. Само не тук.
Какво? Чудех се какво ще кажеш в съда утре. Истината. Какво ще стане? Ще конфискуват парите, които съм спестила. Ще забравя за апартамента в Цюрих. Не говоря за пари. Аз ще им кажа, че знаех какво става. Че хората загинаха заради мен. Ще излежа присъдата, която заслужавам. Това са години в затвора. Не може да е по-лошо от убежище на полицията. Може би защитата означава, че от хората се очаква да вземат правилното решение. Корабът остров Кипър беше заловен в порт Саид в Египет преди седмица. Според египетските власти товарът включва над 20 тона тор, който може да бъде използван за производство на отровен газ. Дали е вярно? Ще се реши днес в Хамбург, в Международния трибунал за морско право. Процесът, разбира се, ще се състои. Но до сега не е имало дело без главен свидетел. Сензационните показания, дадени от Фиона Вайбел, главната свидетелка от египетска страна, потвърди, че корабът на Беренберг, остров Кипър, е карал товар за Либия, който може да се използва за производство на отровен газ. Клеер Беренберг ще бъде обвинена. Фиона Вайбел обеща да даде подробни показания за дейността на Беренберг и за други замесени в престъпната схема. Корабът няма да бъде освободен. Товарът му ще бъде задържан. Нейните показания ще бъдат предоставени на международни следователи. Сега няма да ти е лесно. В началото не. Но не задълго. Благодаря ти за всичко. Не е в моя стил. Знам. Но това е единственото, което ми остана. Добре. Дай го на когото трябва, ако ми се случи нещо.
Собственичката на кораба и адвокат Клер Беренберг беше арестувана в Цюрих. Арестът е на базата на данни от чип, оставен от убитата изпълнителна директорка Фиона Вайбел. В него се съдържат доказателства, обвързващи Клер Беренберг с картел за доставка на отровни газове. Намерих сестра ти, Дани. Здравей. Имаме оферта за фермата. Не ми пука. Предпочитам да я запаля. Добре. Да я продадем, да я запалим. Просто бих искал да го направим заедно. Няма да го преживееш. Ще го преживея, ако мислиш, че е правилно. Трябва да отида на работа. Мога да те взема по-късно. Ако все още си тук. Ще видим. Какво имаше за вечеря днес? Спанак? О, не! Ролите озвучиха артистите Елена Грозданова, Симона Стоянова, Виктор Танев, Кирил Ивайлов, Владимир Колев. Преводач Райка Цветкова. Тон режисьор Емил Енев. Режисьор на дублажа Михаела Минева. Студио Медиа Линк.